Аз съм Светлана и това е моето ново видео. Добре дошли в моя канал. След като миналия път ви споделих моята книжна равносметка за изминалата година, е време да направя и видеото, в което поставям целите и желанията за 2025 година. Всяка година си правя предизвикателство в Goodreads и в него отбелязвам колко книги искам да прочета. За изминалата година бях поставила 50, но за мое щастие успях да прочета 70. Тази година няма да поставя 70, въпреки че със сигурност искам да постигна това число, да дори и повече, но ще запиша 54, защото средната скорост, с която чета, е една книга на седмица. 54 книги е абсолютно реалистично, пък всичко, което е отгоре, е много добре. Една от целите ми е това число, но имам друга цел, която е изключително важна за мен. Имам лошият навик и съм абсолютно сигурна, че много от книжните хора го имаме, да купувам много книги. Което то не е лошо само по себе си, да купуваме книги, но е хубаво и да ги четем. Не, че не чета книги, но постоянно се разсейвам. И какво представлява това разсейване? Винаги си намирам някоя друга книга, която искам да прочета от тази, която съм си купила. Имам много голям брой книги, заети от библиотеката, което е много хубаво да ползваме читателската си карта, но е хубаво да ползваш библиотеката, когато нямаш книги, когато имаш огромна библиотека, която е пълна с непрочетени книги, не е хубаво. И целта ми за тази година, главната, е да намаля броя непрочетени книги от моята библиотека. От тези 54 книги, които съм си планувала, 12 са заети от читателския ми клуб. Аз все още не знам кои са. Знам само за януари, тази, която ще дам април. Но другите бройки остават свободни за книгите, които искам да прочета. И много ми се иска голяма част да бъдат от тези, които вече присъстват в моята библиотека. И всъщност днес, освен да ви споделя, че целта ми е да прочета 54 книги и да чета собствените си книги, които имам налични, е да ви споделя и кои са 25 книги, които искам да прочета през 2025 година. Тези книги, които сега ще ви покажа, почти всичките ги имам налични, а които ги нямам, ще ви ги покажа тук. Започвам да ви показвам книгите, които планувам да прочета в съвсем скоро време. Първата книга, която ще прочета, и със сигурност ще е тя, защото вече съм я започнала, е "Никога не ме остави" на Казуо Ишигуро, издателство Лабиринт. Това е книгата в читателския ни клуб за януари. Искам да прочета тази книга от много отдавна, защото корицата ме привлича. Когато започнах да я чета, даже не бях прочела анотацията и снощи, докато тях, осъзнах, че сюжетът ми е много познат и даже се замислих, така спрях 5 минути си дадох да си помисля на ум дали съм чела книга с подобен сюжет. И след това сетих, че през годините някъде по някое време съм попадала на филма, но не съм го изгледала, така че просто знаех за какво става въпрос. Интересна е. Сега ще видим какво предстои, на средата съм. Така че всъщност в равносметката за януари ще си говорим още за тази книга. Оставям я и продължаваме с следващите 24. Продължаваме с втората книга "Булка", Людмила Чупаринова и Николина Михова-Неткова. Това е книга, която ми беше предоставена от една доброволческа кампания "Книгите на България", която има за цел да разпространи български книги на български автори сред българите. И на мен е за мен е изключително голяма чест да бъда един от хората, които ще се докоснат до тази книга и се надявам да ми хареса. Това, което пише като анотация, мисля, че ще бъде роман, любовен може би, което не е съвсем моята част, но реших да дам шанс. Това е втора книга. Продължаваме с следващите две. Те отново са на български автори, за това ще ви ги покажа, за да имаме все пак някаква сюжетна линия на видеото. "Пермафрост" на Васил Попов. След като прочетох миналата година "Мамник", много искам да продължа с другите творби от автора. "Пермафрост", знам, че ще бъдем на студено, че отново ще имаме магия, или как да го нарека, древно зло. Да видим какво ни е
представил Васил Попов в тази книга. Мои близки си я купиха на панаира на книгата и понеже я бяха прочели всъщност преди да си я купят, каза, че са обсъдили някои неща от книгата с автора, но ще ми споделя след като прочета, за да не ми дават излишна информация и спойлери. Продължаваме с другата българска книга, която ще прочета, Змей побратим, на Симона Панова, издателство Сиела. Това е втора книга от поредицата за видинската легенда и героите ни, които срещнахме в Змей закрилник. Първата книга много ми хареса, аз ви споделих, така че продължаваме с приказката роман Змей закрилник. И сега следващите книги, които съм приготвила и които имам тук налични, горе-долу съм ги разделила на издателства. Почваме с Цялата небесна синева. Знам, че на тази книга ще плача. Просто знам го. Попадала съм многократно на ревюта в Инстаграм и знам, че ще ме докосне, че ще докосне сърцето ми, душата ми, че ще ме разстрои. И всъщност това е причината да не я прочета миналата година. Съзнателно взех решение, че ще си дам време да събера сили да прочета тази книга. Тук имаме млади хора, които имат определен период живот, който им остава. 26 годишен е единият ни герой, така че наистина са млади хора, за които старостта няма да настъпи. Така че ще преживеем неща, свързани с тях. Да. Избягвам по принцип да чета много от анотациите. Аз съм от хората, които не обичат спойлери, не обичат да знаят нищо. Ако знам една книга горе-долу какви емоции носи, чели се хора, които са близки до моите книжни разбирания, желания и трепети, и ако те ми я препоръчат и взимам си я без да съм съвсем запозната. Тук това, което знам е, че имаме млади хора и че имат 2 години. Това е издателство Колибри. Другите 2 книги от издателство Колибри са на Амели Нотомб. Едната е, всъщност, не знам дали е Нотомб или Нотомб. Ако някой знае, може да ми напише ударението в коментар. Амели Нотомб, Аеростатик, книгата ни, която ще четем април месец в Буковлани, и другата, която е Форма на живот. Не съм чела още нищо от авторката, много ми е интересно. Ще ви споделя скоро мнение за тях. Едната ще чета април, другата мога да прочета по-скоро. Тя е много кратичка, така че след като си дочета, никога не ме оставя, може да посегна и към нея. Следващото издателство, имам още една от 2 всъщност от издателство Колибри. Супергерои, Пауло Дженовезе. Прочетох първия ден от моя живот, влюбих се в тази книга, поплаках си, както ви споделих, тя беше един от любимците ми за 2024 година. Когато харесам един автор, задължително искам да прочета и другото, което е излязло на пазара от него. Така че Супергерой, тук мисля, че ще е по-скоро съвременна проза. Историята на Анна и Марко, които се влюбват един друг и се борят за любовта си, преминавайки през мремеждия раздели, през щастливи и безрадостни моменти. Ще си говорим скоро и за тази книга. И последната от издателство Колибри, която имам тук при мен, е Гениалната приятелка. Тя е част от тетралогия. Съответно, аз много обичам, когато имаме поредици и когато може да разгърнем персонажите, героите, да се чувстваме все едно наистина ги познаваме и са живи истински личности. Така че това ме привлече към книгата. Отделно отново препоръки. Имаме Неапол. Аз обичам да пътувам в Италия и наистина и в книгите. Друго не знам за Гениалната приятелка. Знам, че е съвременна европейска проза и искам да я прочета. Следващото издателство са ми любимите Бениториал. При тях имаме 2 книги. Просторния прозорец, третата книга от поредица Злополучия. Тази книга ще я прочета по-бавно, не за друго, защото не я чета самостоятелно. Тя не е за мен да седна да си я прочета, тя е преживяване заедно с децата ми. Първата книга прочетохме заедно, втората книга също, сега ще продължим и с третата. Аз се ядосвам, аз мразя граф Олаф,
не го харесвам, жал ми е за децата, а пък те го преживяват още повече. Когато прочетохме първата книга, преди мисля, че някъде около 2 години, бях по-манички и ходеха на детска и четохме и на другия ден спомням как ги водя на детска и застанал сина ми и така чака сълзи му тръгват и ама наистина ли родителите са му мъртви? Ама той може граф Олаф да лъже и някъде да ги е скрил. Така че продължаваме с поредицата от злополучия на малките бодлерчета и ще ви споделя скоро мнение и за нея. Другата книга от издателство Бениториал е на Себастиан Фицек Пакетът. Аз харесах много терапията и мисля, че е нещо отново различно. Искам да имаме трилър, да има... Ето тук си пише, имаме психопат, аз обичам да чета за психопати, как хубаво звучи, човек да се притесни за менталното и психичното ми здраве. Отново ще разследваме. Надявам се да се доближи не като сюжет, а като сила и емоция това, което предаде терапията. Терапията смятам, че може да бъде 5-звездна книга, особено ако не сте чели Тайните убежища. Ако сте ги чели и първо сте чели убежищата, сюжет е различен, но има допирни точки, които развалят малко от удоволствието, но силна книга, така че залагам много и на пакета. Другото, което е, няколко човека около мен са я чели и каза, че се чете много бързо. Аз много обичам книги, които са с кратки глави, които се четат бързо и не ме затормозяват да е разделена само примерно цялата книга 500 страници на 10 глави. Това много ме тормози. Така че се надявам по кратки глави и бързо четене. Това е издателство Бениториал, като ако съм честна, те обявят, че идва нова книга, аз вече искам да я купя, така че със сигурност тези 54 няма да са само тези на Бениториал, но ще видим. Продължаваме с друго издателство, Лемур, Да спасиш огъня и Тамар Виейра Жуниор, ако го чета правилно. Съм чела нищо от автора. Аз знам, че с Торто Арадо спечели награда и то голяма книжна награда, така че си мисля, че даже трябва да си взема и другата книга, но почвам с тази, защото когато от издателство Лемур обявиха, че тази книга пристига на нашия пазар, я пуснаха с цветни порезки и те току-що бяха така навлезли в България. Имаше бум и желание да си купуват книги с порезки. Тези много ми харесаха, защото са много нежни, много изчистени. И когато видях тази латиноамериканска, ще да кажа, корона, пак стигаме до момента с историята, пак стигаме с момента, че Светлана не знае много, но пък ето, за това ще обогатя общата си култура, ще се запознаеме с... Ще бъдем в бразилския североизток. Ще отидем в Бразилия, ще отидем в Латинска Америка, ще науча нещо ново, ще се преживеем емоции, ще се срещнем с миналото на едно семейство. Това е едната книга от издателство Лемур. Другата е Такачната вила и както ви казах за Гениалната приятелка, тук също е поредица. Аз като чуя поредица, в моето съзнание излизат герои, семейство, съвикване, персонажи, с които се познаваме. Съответно, защо ще правиш поредица, ако не е интересно? Щом си почна поредица, това означава, че успяваш да впечатлиш читателя и продължаваш напред. Така че Такачната вила, имаме могъща фамилия, със сигурност ще имаме много взаимоотношения, много драми, много тайни, така си мисля. Ще видим. Ане Якобс, Лемур. Следващото е издателство Егмонт, Елиф Шафак, Островът на изгубените дървета. При Елиф Шафак не ми е нужно да чета абсолютно никаква анотация. При нея книгите или много ще ми харесат, или ще ги оставя. Така че, като я започна, ще преценя как ще бъде. От Елиф Шафак обичам страшно много Любов, чест, Копелето на Истанбул. Хареса ми 10 минути и 38 секунди в някакъв свят. Не мога да проверя в момента. 10 минути и 38 секунди в този странен свят, мисля, че беше. Дала съм и в Goodreads, специално проверих, дала съм и 3 звезди. Явно имало неща, които са ме подразнили. Може би това, което си припомних е, че имаше от детството на героинята. Аз имам проблем с
децата, споделих ви, и когато те не са съвсем щастливи, децата трябва да бъдат щастливи, достатъчно живот е труден, когато пораснем. Та дала съм и 3 звезди, но дистанцията на времето чула съм преди 2-3 години и тя ми е харесала. Тук вкъщи имам речник на погледите, остана започната и непрочетена, не успя да ме грабне, и Дворецът на Балхита, която не ми хареса. Ще видим и с тази Soft Press Ловът. След като прочетох всичките книги за Гамаш, имам нужда да продължа да разследвам, да бъда в криминален случай, и реших това да бъде Ловът на Луси Фоли. Много добри коментари, много добри отзиви има за самата авторка. Аз не съм чела все още нищо от нея и реших да започна с Ловът, защото е много тематична. Знам, че приятели посрещат Нова година. Действието е зимата, точно по това време. Имаме мистерия. Описана е честнахочивостта на Агата Кристи. Така че ще разберем. Всички са приятели. Един от тях е убиец. Скоро мнение и за нея. Като казвам скоро, а също време казвам скоро за 25 книги. Не знам колко ще е скоро, но ако чета по една книга на седмица, значи до лятото трябва да съм ги прочела, но като знам, че ще си харесам още 10 между тях, но ще се постарая да е по-скоро. Продължаваме с издателство Orange Books. Имаме Yellow Face. Купих си я още на предварителна поръчка. Заедно с тази хубавата кутия, с пакетът, с турбичката, с лепенките, моливчето и така нататък. Още не съм я прочела. Това е една невероятна история, но не е нейна. Да видим. Не съм чела и другите книги на авторката и тук усещам как има ама не мога да смогна. Продължаваме с Yellow Face и с Мааме на Джесика Джордж. След като прочетох Момичето с грамовния глас, много ми се чете нещо свързано с героиня афроамериканка. След това как ще прозвучи? Не знам. Не е лошо, хубаво е. Просто корицата ме привлече, кадриците ме привлякоха, интересен сюжет, доколкото знам. Главната ни героиня няма да бъде в Африка, ще бъде в Лондон, ще се преживеем разни емоции с нея. Разглежда темите за нашето време с хумор и състрадание, от семейния дълг и расизма до женското удоволствие, сложната природа на любовта и животоспасяващата сила на приятелството. 2 култури. Мааме. Хората от платформа номер 5 на Клеар Пули, издателство Peppermill. Чувала съм толкова много за Айона, една от главните ни героини, че все едно е някоя истинска жена, за която са ми разказвали истории. Аз чета автобиография, така че е време да прочета какво има да ни каже Айона, какви са нейните правила. Те са пътници във влак, ще се срещнем с техните съдби, а тя е като техен психолог, така доколкото разбирам. Нищо не е такова, каквото изглежда. Това е от Peppermill, което съм си харесала. И следващата книга е последната ми придобивка, донесения отново Дядо Коледа. Играта на ангела на Карл Сторис Сафон. Това е втора книга от една от най-любимите ми книги, Сянката на вятъра. Прочетох я 2024 година и много ми се иска да продължа историята и да разбера повече за нашите персонажи, като доколкото знам, това се развива действието 1950-60 в Барселона, а тук не съм сигурна дали не връща назад във времето и не разбираме част от миналото на един от любимите ми герои. Тук не мога да говоря много за тази книга, защото тя е втора част и съответно не искам да има спойлери, но ако не сте чели Сянката на вятъра, силно я препоръчвам. Това са книгите, малка част от книгите, които имам вкъщи и не съм прочела. И въпреки това, следващите, за които ще ви разкажа, ги нямам налични, съответно ще трябва да си ги купя. Любима ми Goodreads, толкова ми е удобен, толкова го обичам. Записвам си всички книги, които искам да прочета, всички, които искам да си купя. Много е удобно. Не съм толкова активна от гледна точка като социална мрежа да следя кой какво, но ми е като много добър читателски дневник. Отиваме в папката, искам да прочета 2025 година.
И гледам сега кои не съм ви споделила. Не съм ви споделила още една българска книга, Лов на Емил Минчев. Това е 5-та книга от поредицата за Банкромеро. Ето още една книга, която ще прочета тази година. Освен тази, трябва да излезе и 6-та, последната за частния ни детектив. В момента слушам Лов, така че се надявам съвсем скоро да съм я доизслушала и да ви поговоря за нея. Следващата е Поляната на Робърт Дагони. Ето, пак имаме Бени Ториал. 3-та книга за нашата героиня. Гробът на сестра ѝ. Имам и ми хареса, но не беше достатъчно интригуваща. След това прочетох 2-та книга, Сетният ти дъх, и ми стана още по-интересно. И сега, честно казано, за Поляната се вълнувам. Поляната също ще бъде тази година. Още една поредица, с която искам да продължа. Поредицата за Хари Холе на ЮНЕСБИО. Миналата година прочетох 1-та, 2-та, 3-та и 4-та книга. Не искам да почвам цялата поредица наведнъж, защото ще стане като гамаш. Ще седна и ще изчета всичките книги наведнъж. После ще ми липсва героя. Другото, което е, ще трябва да ви говоря само за Хари Холе, така че съм си ги разпределила в период. И тази година ще продължа с криминалните случаи на Хари Холе. 5-та книга е Пентаграма. Ще разберем, виждам както при Луис Пени, едно наслагване на събития и на случаи, които главният случай на самата книга се разкрива, но се наслагват неща, които ще избухнат по-натам. Почти сме готови. Съвсем малко остана, че пак ще стане много дълго видео, като първото има да си приказваме. Прислужницата на Фрида Макфадън. Издателството е Барт. Чувам само суперлативи за тази книга. Видях, че е влязла и в топ книгите, четени в Goodreads през 2024 година, отбелязани в Goodreads. Така че този трилър с тази прислужница, чу съм се изостанала, че не съм я прочела. Тя ще бъде също една от книгите, които ще прочета. Остават още 2 книги. Едната отново е криминална, Не заспивай, като това е втори шанс, който ще дам на Меган Голдин. Прочетох Мрачни кътчета миналата година, беше едно от разочарованията ми, но доколкото чувам, Не заспивай е много по-добра и по-интересна. И последната книга, която ще ви споделя, е на Давид Фуенкинос Деликатност. Тази книга ще съм я прочела още миналата година, но за съжаление не мога да си я намеря да си я купя. Много ми се иска да си я купя, защото има автори, на които наистина държа да имам книгите. Миналата година прочетох 2 сестри и много ми хареса. 5 звезди. 5 звезди. Друго, което прочетох, Загадката на Рипик, Шарлот. Я започнах и не я прочетох не защото не е хубава книга, защото имахме темата за Втората световна война. Това са моите 25 книги за 2025 година. Ще ми бъде много любопитно да споделите, чели ли сте някои от тези книги, какво е мнението ви, имате ли конкретни желания и поставяте ли си цели, книжни цели за 2025 година. Може да споделите, да нахаресате видеото и да се абонирате за канала. Благодаря ви за подкрепата и до следващото видео.